Тинейджърки с нея как тормозят и заплашват момиче от дом за деца в град Раднево. Това става ясно от изпратено до редакцията на News 24 видео от наш читател. News 24 научи от своя източници, че битото момиче на 13 години и от 4 години живее в социални домове за деца. Малката Виктория е оставена от майка си и баща си, когато е малка. На шокиращите кадри виждаме как момиче на около 14-15 години получава заплахи от свои връстници. Те твърдят, че разполагат с негови позорящи снимки. Стига се и до физическа саморазправа и тежки заплахи от страна на агресивните млади жени. Три тинейджърки нападат момиче, което дори не опитва да се отбранява. В края на разговора става ясна предполагаемата причина. Момичето обявило пред някого, че нападателките пушат трева. Средници, шамари, удари по главата, грозни закани и обиди. От заканите на една от побойничките става ясно, че най-вероятно жертвата им си е позволила да ги изпее, че пушат трева. Впрочем, едното от момичетата, докато блъска и бие плачетата си съученичка, държи цигара в ръката си. Ако още един път чуя, че си отворила устата, ще стане много лошо, разбрали? Крещи друга девойка. А най-активната, на която по някое време става толкова забавно, че чак започва да играе кючек, заплашва недвусмислено. Искаш ли всичко да стане в кръв? Ще ти избия зъбите тук, буклук. Ще внимаваш на кой говориш и какво говориш. Всички момичета, които виждаш тук, всичките ще ти ги пусна. Мен не ме еш обе, знаеш много добре коя съм. Виждаш ли това момиче там? Чула ли дума за нея мъртва си? За моите момичета дума да не съм чула. Какво да те права, не реви, нервиш ма. Шидеше и там, разбираш ли? Спешното ще идиш, ако имаш късмет, че се събудиш. Заканва се друго от момичетата, притискайки жертвата си към стената и ритайки я по тялото.